В района на Демиен, в местността Долината на Отшелника, като част от по-широкия скален комплекс на Бюк-Каля, е документирано скално изсечено помещение с ясно източно изложение. То е оформено в вулканичната туфа и се отличава от обичайните ниши по своята дълбочина, вътрешен обем и възможност за престой. Вътрешното пространство е издълбано в масива, като входът му е ориентиран към изток-югоизток. Източното изложение не е случайно. Пространството е такова, че първата утринна светлина може да прониква в вътрешността му. Това превръща помещението не просто в убежище, а в място, което се активира от изгрева. Моментен, повторяем и силно символен акт. Скално изсеченото помещение в долината на Отшелника край Демиен е вътрешно пространство с ясно източно изложение. Проектирано е така, че утринната светлина да бъде активен елемент от неговата функция. Този тип помещение не може убедително да бъде обяснено нито като стопанска структура, нито като редово обиталище. По-логично е да бъде разглеждано като част от култов или ритуален пейзаж, в който светлината, конкретно изгревът, играе ключова роля. Подобни пространства предполагат наблюдение, изчакване и преживяване, а не складиране или защита. От изключителен научен интерес е трапецовидният отвор с ясна геометрия и стени, които не следват естествената пукнатина. Той е изсечен с изключителен контрол върху формата и посоката, а не просто случайно където е могло. Този трапецовиден отвор лови и директно канализира лъчите на изгряващото слънце в помещението. Какво седи зад тази концепция, можем само да гадаем. Като първото предположение е календарна функция. Вътрешното пространство на помещението е многократно обработвано, за да бъде пригодено за други функции, но първоначалната му употреба и изсичане остава пълна загадка. Обектът се вписва в традицията на Бюк-Каля като регион, в който човекът не само е изсичал ниши, но е оформил вътрешни скални пространства, работейки с ориентация, светлина и топография.